Приятели, здравейте! Добре дошли в нашия канал. Каналът на Tin Brothers е място, където вашият автомобил ще изгледа така, както заслужава. В днескашния епизод ще работим върху този за нас лично изключително красив автомобил. А именно Mercedes E-класа, която е при нас за корекция на лаково покритие, защита с керамично покритие с до 2 години издръжливост, както и цялостно интериорно почистване, пране, подхранване на кожа, пране на текстил, мокет и почистване на пластмаси. Така набързо ще ви снимем интериора. Какви са му, леко казано, в смисъл, наистина е леко казано. Проблемните зони, ето тук имаме петна по белия текстил. Изключително красив автомобил, приятели. Ето, вижте. Както и кожата е леко замърсена, ще я почистим, ще изперем пот, ще почистим табло, кори, абсолютно всичко и навсякъде. Запазен автомобил с много дребни неща, които ще ги оправим, разбира се, без никакъв проблем. Ето и тук има си петънца, но не е нищо фрапантно. Ето и тази седалка. Пак да подчерта, нищо фрапантно, което да ни мъчи и така нататък. И така, приятели, вчера през целия ден работихме вътре, изправили сме целият автомобил, оставихме го с нощи вечерта на отворени прозорци да си съхне. Така, със сигурност на повечето от зрителния интерес, вие лаковото покритие, за какво става въпрос? Това е един от най-тегавите автомобили за полиране, чисто като лаково покритие, така да се каже, за начинаещи и подхождащи детайлери. Така, всички ще питате защо. Така, като го погледнете, ще кажете автомобила, какво толкова ще му правите. Но, честито, наситено черно. Наситено черно просто е една идея по-тегаво за работа. Но няма какво не притеснява, не веднъж, не 2 пъти, не 5 пъти, не 10 пъти сме правили наситено черно. Така че знаем как се сборим с това наситено черно. Какво имам предвид? Сега като го погледнете така, изглежда страхотно, но когато го светнем, има даже и предишна намеса. Виждаме доста хейс, останал. Ето вижте, от полиране. Някой се опитал да я полира. Ето. Сами виждате за какво става въпрос. И за да е по-добро видимо предишното полиране, мисля, че тук се вижда как е материал, но ще използваме големия прожектор, за да се види. Ето. Така. Ето хейс. Предишното полиране. Дръскотините са отдолу, отгоре хейс. Някой се е опитал, а ние дори това нещо не го знаехме, но ще се чуем за собственика, естествено, да го питаме просто какво е правилно по колата. Ето. Да, точно това имаме в предвид, като казваме, че този лак наистина не е за всеки. Ето, тук същата работа. Множество варовик, всякакви дръскотини. А за да е още по-видимо, спрях и пурите, които разсейват светлината. И в момента оставаме само единствено на насочената. Ето може да се видят всички мътни петна. Като и да ви снимам, приятели, абсолютно целият автомобил е по този начин. Сега ще направя няколко кадри, без да влизам много в обяснителен режим, ако има нещо ще добавя допълнително. Но в конкретния случай ще ви се включа след евентуалните тестови, които ще подходя. Ето вижте колко много хейс. Изключително много. Гледайте. Гледайте само колко много хейс. Добре. Добре. Смисъл. Нарочно ви приближавам, вижте. Това всичко е от предишна намеса. Ето. На задна врата. Приятели, каквото и да ви снимам, просто състоянието на автомобила си е такова навсякъде. Ей така. Така че, реално няма смисъл да си губя времето в момента в снимки, в видеа, защото навсякъде състоянието реално си е такова. Ето и тук, може да видите за какво става въпрос. Ето и друга страна, просто правя някакви кадри и да започваме. Още малко тук ще ви снимам от тази страна, на пасажирската и да започваме, защото няма какво да добавим, да се вика навсякъде, но вижте, отдалеч изглеждат доста по-добре нещата. Но хайде да започваме и да се включим по-късно вече с тестове. Така, приближавам камерата да видите. Това не е тестовия панел, който сме направили
кът и финиш. Ето вижте. Така, мисля, че тук се вижда. Ето от по-далеч. Ето. Само вижте каква разлика, каква дълбочина на цвета. Тук е само единствено на луничкина. Ето. Мисля, че де се вика, няма смисъл от насочена светлина. Гледайте. Топ. Но, как така да няма смисъл от насочена? При нас всичко трябва да се покаже си ви. Ето. Така. Така. Камерата май малко съм е пипнал с пръсти. Ето, може да видите. Момент да я забърша. Забърсахме камерата, надявам се сега. Да, доста по-добре. Ето вижте. Приближаваме. Отдалечаваме. Така. Един проблем, който при теста. Ще си казвам всичко както е. Използвах изпрани кърпи. Т.е. на една кола изпрани. Но, въпреки това това настилно черно, вижте колко власинки ми е оставало. Това е власинки. Не хейс. Ето тук има малко. Тук, но както и как, това е тест. Не съм се старал нищо. Ето вижте насам, нямам такива дефекти. Ето. А всички тези точки, които виждате, тези гадните, всичко това е власинки. Така че ще подходя с чисто нова кърпа при финиша. Задължително. Така. Нека просто, аз ви снимам конкретно сега резултата, който постигаме, така се каже, при машината на меса, т.е. кът и полиш. Ето. Лака колко е засечен и след нашата намеса. Sometimes you gotta let him go. I know it's hard, but you're better on your own. I know the scars got you feeling all alone. I know it's hard, but you gotta let him go. Say it with me, everything is okay. Yeah, hey, yeah, hey, yeah, yeah. But you gotta let him go. I know it's hard, but you're better on your own. И така, най-несетне се радвам, че вече се направих камерата, че имах много драми с нея и мога да ви снимам видео. Така, сега машината, с която ще работим, директно тръгвам с нея. Това е статус професионал серията. Ние лично сме изключително доволни. На 4-5 автомобила работим с нея и може да кажем, че машината е много добре. Сега, първите ни тестове какви ще са? Буквално си пускай машината, тук са ни кърпите. Кърпи за кът и кърпи за финиш. Така че започваме с кът. Първото нещо, което ще направя като агресия, да пробвам, са две пасти. И ще подходя с жълта пяна първо на Shanmade. Това е пастата. В момент, че трябва малко да ви сваля камерата, защото виждате. Мисля, че така ще е по-добре. Да, идеята им е просто да виждате ръцете. Така, тестовете, които ще направим, Ceramic Bond и 3D One. Искам с минимално агресия да подходя в началото, за да видим просто какво се случва. Така, гъбите, които ще използваме, ако си ги намерим. Да, добре. Така, ще започнем. Жълта пяна на Shanmade. Просто искам с малко агресия да видим първо какви са щетите отдолу, защото заради този хейс малко ще имаме драми. Така, искам да се извиня предварително, че в момента съм срещу климатика и може би малко кофти ще се чува. Защо Ceramic Bond и защо тази пяна? Искам да подходя с медиум стъпка, така да се каже. Първо, за да видим за какво става въпрос, защото ви казах, че на стилното черно една идея се работи по-трудно. Да започваме, тук със сигурност ще забързам. 20 единица, 1000 вата торс, страхотна машинка. И сега даваме газ, средно работя на 3000-3500, като така да си каже, като обороти.
или като скорост на някъде на около 4 нещо. Sometimes you gotta let him go. I know it's hard, but you're better on your own. I know the scars got you feeling all alone. I know it's Затваряй го! Да. И сега ще забършим и да видим за какво става въпрос. Че така изглежда добре, но когато се светне с прожектора, изобщо няма да е добре. Ако първата ни техника се получава, т.е. комбинация на паста и пат, експерименти никакви, продължаваме. Кажи здраве! Така. Да. Абсолютно. Причиняваме изключително малък ефин хейс, който... Ето вижте за сравнение, този. Не знам на тази камера дали се вижда или ще взема с телефон, но ето и насам. Мисля, че с малката камера едва ли ще се вижда, но когато знаете какво правите, когато имате опит, там вече, така се каже, опита ви учи да не се бавите. Премахваме и дръскотините, които са отдолу. Но тук дали е важно само естествено вашата техника или паста или гъбата, всичко е в комбинация. Тоест машина, паста, пат и естествено техника, начин на движение на машината, килограми, натиск и така нататък. Нормално е аз като човек с повече килограми да натискам повече, отколкото примерно натиска брат ми. Нали? Чисто моите крайници, съответно ръцете, при самото слагане на машината, тя ми тежи повече отколкото той. Така че всичко е въпрос просто на баланс, на техника и естествено на опит, да трупате опит и знания. Окей, продължаваме. Ще поработим малко сега с кът, директно, и след това ще ви покажа как и ще финишираме, съответно, за да нямаме много дефекти по лаковото покритие. but you gotta let him go. I know it's hard, but you're better on your own. Yeah, on your own. Yeah. You gotta let him go. I know it's hard, but you're better on your own. I know the scars got you feeling all alone. I know it's hard, but you gotta let him go. Say it with me, everything is okay. Yeah, hey, yeah, hey, yeah, yeah. But you gotta let him go. I know it's hard, but you're better on your own. Yeah, on your own. Yeah. All these feelings kept, I wanna be over it. But something deep inside makes me feel alone again. They were in my life, never got that closure yet. Push the pain aside, it's heavy when I'm sober, yeah. Turn my thoughts off, I'm over it. Two shots too deep, I'm Да не забравим, защото ние много често така правим, ще пробваме как да видим техниката ни за финиширане. Все пак, нека да още една добавена стойност за вас. Но понеже оранжеви гъби много рядко ползваме в нашата система на работа, оранжевата гъба е баланс между синята и червената на шанмейт, т.е. тя е средната, ползва се основно за финиш. Тук директно, ако за първи път попадате в видеята, ние основно финиша си го правим с синя пяна и много рядко с тази, но тук се иска просто много, така да се каже, много минимална агресия за финиш. И понеже много рядко ползваме жълтите, нямам за 20 единицата, т.е. за 150 мм жълта и ще ползвам малката. Това е 12-ка, пак с доста силен мотор, отново на Status Professional Edition HD серията. Ще се постарая в доста от видеята да ви покажа тези машини, въпреки че ние разполагаме с доста богат арсенал. Тук са ни под 50% от машините, всичко друго е в стая. Сега, тук идва момента, в който с какво ще подходим. Ще подходим с супер финна паста. Това е една Car Pro Reflect, за да премахна много финно хейса. Буквално използвам една от най-леките ми пасти за финиш. Ако ползвам тук Perfect Finish или нещо, буквално има също вероятност да драска. Затова ще използвам тази паста с идеята просто за минимална агресия и добър резултат. Ако не стане, друга гъба и друг тест, да се вика, защото, но предполагам, че всичко ще е точно тук. Окей, да
Да видим. Тук оборотите няма смисъл от много сила. Все пак при едно стопляне на панела също причиняваме хейс, затова ще се постараем максимално ниска температура да държим по време на финиша. I know it's hard, but you're better on your own. Yeah, on your own. Yeah. All these feelings kept, I wanna be over it. But something deep inside makes me feel alone again. They were in my life, never got that closure yet. Push the pain aside, it's heavy when I'm sober, yeah. Turn my thoughts off, I'm over it. Two shots too deep, I'm alone. И да не си чулите, примерно защо толкова са ми дълги пасовете, искам да разбия самият абразив на макс. Буквално гоня паста да тръгне да се така да ми стане на мъгла. За да може просто винаги прани кърпи, приятели, си ги преглеждайте, че да няма просто драми. Не знам дали се чува, но лака започна да скърца. Това е най-добрият критерий за перфектно почистен лак. Както ви казах, CarPro ползваме много рядко и така, заедно ще видим просто какво сме постигнали като резултат. Може да си мажем керамиките, автомобила си ходи. For all the weeks when the roots that you both started, I know I'll be alright. But for right now, I just need time and a little space. Need to get away to a better place, yeah. I gave my all for you. Time to move on from you. I'm letting go. И така, приятели, ще приключваме с епизода. Епизодът ще е разделен на много кадри, които сме направили от предишно и сегашно състояние след нашата намеса. Така, автомобилът е готов за издаване. Направихме достъпкова корекция на места 3, на места 4 дори. Тоест, при много тежките дороги, там където имахме прави, не от предишната намеса, там се наложи да работим с зелена пяна и със същата паста на Ceramic Bond. Тоест, зелена пяна Shamade, след това преравняваме с жълта, синя и едва тогава оранжева, защото това е настилно черно и се работи бавно, методично, защото после стават много драме. Относително, наистина не от стандартните лакове, но смело мога да кажа, че това е може би един от най-красивите цветове, така както изглежда, просто така голяма дълбочина, такъв хубав финиш, буквално става като стъкло. Така, аз го коментирах и в средата или в началото на видеото, но все пак, нека пак да го изкоментираме. Ceramic Bond, зелена пяна, жълта пяна основно по целия автомобил. След това за финиш използвахме CarPro, като при CarPro-то на места дигахме с Sonax, защото имахме така нареченият хейс, причинен дори от нас. След това отново CarPro с оранжева пяна, в момента са изпрани и не съхнат. Да, естествено, за след това защитихме целият процес, така запечатахме тази перфектност, която успяхме да постигнем с керамично покритие до 2 години издръжливост на Ceramic Bond 3D9H, като издръжливостта се трябва в това, се касае в това да се поддържате правилно автомобила. Не агресивни мискивки, задължително подсушаване, такова нещо да не подсушаваме, не съществува. Особено при този черен автомобил, ако не се подсушава правилно, т.е. отмивката да се хвърли безконтактното и след това да се дава газ и така нататък да се подсуши автомобила, това е едно от най-неправилните неща, които така може да направите. След безконтактното, приятели, задължително трябва да се мине шампуан. Шампуана неутрализира безконтактният препарат, за да нямате такива петна, стечки и така нататък. Такова безконтактно, което без да се изплаква след това с шампуан, мисля, че не съществува. Същевременно шампуанът, той ще ви и обезмаслите тайла, той ще свали всичката тази тежка химия. Затова и дори да използвате безконтактни, които ние не препоръчваме, има си в момента толкова много сайтове, Детайлинг България, Детайлинг Варна, AutoCare, са сайтове, които може да си купите отпред измиващ, който е с неутрално pH, до шампуани с силанти и така нататък. Естествено, при керамичните покрития не препоръчваме да се ползват като цяло изобщо. Керамични покрития да не се ползват някакви стил бързи вакси и така нататък, те запушват керамиката просто. Правят един тънък слой и керамиката после почваме да се чудим, дали вие като клиенти, да се чуете защо я няма, защо губи водоотблъскване и така нататък. Мислим, че вече доста години минаха, откакто се появиха керамични покрития в България, откакто навлязаха така
доста основно. И всяка мивка трябва да знае как да поддържа автомобил с керамично покритие. Така че инвестицията ви веднъж е при нас като професионалисти, като хора, които ще ви свършат работа, но след това смело му твърдя, че по-голямата отговорност е във вас за поддръжка. Силиконови пера, такива неща не съществуват. Да изговоря по интериора и вече ще ви наснимам вътре кадри, там някакво толкова много да коментираме. В началото на видеото ви казах, че интериорът не беше кой знае сега какво мръсен и така нататък. По интериора работихме с почистващия препарат на детайл за кожата. Later Clean. Ето го. Later Clean. Ние лично не едва ли ще го сменим скоро. Докато може да си купуваме големи количества, ще купуваме и последната ми... Това имах около 3 литра някъде и купех още 5, защото имаха наличност. За лично света не бил го сменил, наистина. Подхранването на цялата кожа с Sonax Later Star. Наистина страхотен продукт. Така. По кори, табло, меки четки, максимално меки, извинете ме за камерата. Наистина много рано сутринта и бързам да се снимам автомобила. По интериора, основно меки четки, Sonax Multistar разреден 1:10 за почистване и за препарат, който ще ни изкара. Това е почистване по всички пластмаси, кори, табла. Текстила, който имаме на седалките, долу на пода, задна багажната кора също е. На задното такова имах предвид също е текстил. Там използвахме препаратът на Clintal, който е Fabric Clean Plus. Уникален продукт, също разреден 1:10. Ако този препарат има нужда да го вдигате малко, т.е. като агресия, като сила на продукта, хайде не като агресия, просто първо започнете с по-малко, ако видите, че не чисти, тогава добавете още от продукта. Окей? Стига съм говорил за това. Вече се вижда автомобила. Двустъпкова, тристъпкова, четиристъпкова корекция. Както ви казах, на места просто се налагаше. Не сме правили цялата в 3-4 стъпки, разбира се. Но, примерно, вратите, задните панели, двете врати бяха на 4 стъпки, двете врати бяха на 3, задните панели, единия беше на 4, другия беше на 3. Така че това е, нали, са най-уязвимите зони, особено там ниско-долу до прага, винаги има и ни прави тежки, те са в повечето случаи са причинени просто от удари от камъчета, стават като браздички, така да го кажем по наши селски. Окей, стига се ведръкал, исках просто да ви дам малко повече така информация на колеги, с които ме гледат, които ни гледат, които ни следят работа. Знам, че има доста момчета, на които ни пишете налично или не звънят и стараем се да помогнем, ако можем, ако не можем. Даваме насока към наши други колеги, които са по-големи от нас, често като опит, като знания, като професионализъм. Естествено, ние не сме най-големите, просто си вършим работа с любов и даваме всичко най-добро от себе си във всеки един автомобил. Така, ще ви наснимам сега и интериора вътре да го видите. И това ще е краят на епизода. Ще ви пусна сега изключително много кадри, които сме наснимали от преди и сега. Но това сме ние. До следващия епизод. Tin Brothers, град Карнобат и визия, която всеки автомобил заслужава. Inside of me, you better watch out if you ignite me's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo,
I'm a go-getter. Try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever. The beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious and unconscious